Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ, а гост днес в нашето студио е международният анализатор Димитър Гърдев. Здравейте, господин Гърдев! Благодаря ви много, че приехте нашата покана. Здравейте! Господин Гърдев, станаха много неща, аз слушах ваши коментари. Заради това нека тук да се опитаме просто да обобщим събитията и заради това нека да започнем от убийството на генерал Касем Сюлеймани. Имаха ли основания САЩ да твърдят, че той е толкова голяма заплаха за тях, колкото го изкарваха американските медии? Аз чух, че той готвил атентати, че щял да работи срещу Америка. Само допреди няколко години, примерно, го възхваляваха като един от помощниците на щатите за разгрома на ИДИЛ. Разбира се, че такъв доста сериозен акт, изключително рискован, трябва да бъде облечен с медийна форма и оправдание. Но безспорен факт е, че генерал Касем Сюлеймани, по-известен като Сянката. Да, Сянката, страхотно име, да, супер герой. Сянката на Иран в целия регион. Един такъв преносен смисъл, тъй като той отговаряше за тайните операции на подразделението Ал-Кудс, което е елемент от корпуса на стражите на Ислямската революция. Това е Републиканската гвардия Паздеран, лично подчинено не на президента, нито на министър на отбраната, а на върховния лидер Айтолах Ал-Хоменей в момента. Директни заповеди от него и директен отчет само пред него. Този човек през последните 15 години всяко едно от важните събития в Близки изток може да се види неговата сянка. Да. Като се започне още от войната между Израел и Ливан и Хизбола, която там воюваше, как израелската армия на цяла бронетанкова бригада беше спряна в един укрепен район, прокопан с тунели. Това беше тактиката на генерал Касем Сюлеймани. От последствие на влизането на Русия в Сирия, той беше човек, който отиде в Москва. Той беше за да човек, договори това влизане. Убеди руското ръководство, че там положението е такова, че реално след около 2-3 седмици можеха тогава силите на Ислямска държава да пробият този там се образуваше нещо като буквата Y, този регион, и да излязат на Латакия, да излязат на Средиземно море, което му отваряше пъти вече за съвършено друго развитие на обстановката. Той беше човека, който, когато се формира Ислямска държава в Ирак и превзе Мусул, и армията на Ирак реално се разбяга, пътя към Багдад беше абсолютно свободен. Тогава Ал-Малики, премиера на Ирак, се срещна лично с него и той организира шиитските милиции. Те спряха, за да спрат ИДИЛ. Те спряха настъплението. Впоследствие отвоюваха Мусул. Това бяха Хашд ал-Шааби и това са неговите хора. Около 100 000 човека. Тяхният заместник командир загина на същия този удар по кортежа, където загина и Касем Сюлеймани, както и заместника на Насрала в Хизбола. Там, между другото, и трите фигури бяха сериозна опасност и за Израел, и за Саудитска Арабия, и за Съединените щати. И затова беше предприет този удар. Също така, това беше човека, който спря една гражданска война в Ирак между кюрдите на Барзани, които, знаете, владееха много важен град Киркук, но той всъщност си беше арабски град. И там имаше големи противоречия с Багдад, основно за петрола. Това беше човека, който отиде и го убеди. И разреши въпроса. Да, Бързани да се отегли. Убеди да хубаво го, да. Съдържа много потенциал за себе си. Така че беше безспорен фактор. Личностно. Абсолютно тук ролята на личността може да бъде изведена на правен план. Не толкова позицията. Само да ви попитам нещо друго и ви го хвърлям като теза, не защото някаква конспирация, защото това се появи като разбиране и в самите американски медии. Можем ли да кажем, че атаката срещу Сюлеймани беше опит на американския президент да отклони вниманието от импичмента срещу себе си, дори и с цената на това да разруши всички международни правила, за които, в които иначе толкова много се кълнем? Или елементарно като не съм поддръжник на такава теория, защото той има много други възможности. Можеше директно да бомбардира Техеран или нещо такова. Но мисълта ми беше следната, че всъщност атаката е предварително подготвена. Това представлява класически капан. Това не е случайно действие. Да. Тези информации, където се появиха, че изведнъж са го засекли някакви служби и те са дали тази информация, времето за реакция е толкова малко, че няма как.
Още нещо, понеже също важно да го изясним, вие като експерт го изясните, тъй като в България има една група социални мрежи, която действа и така нататък, които пишат, че едва ли не Тръмп самият е бил изнадан от атаката и не е знаел, това е действие на дълбоката държава. Възможно ли е в американския политически контекст президента да не разпореди такава мисия? Това е разпад на държава. Да. Това не е България. Абсурд. Това не е България, да. Ще ви дам няколко аргумента. Първото, което е за ликвидация от такова ниво, се изисква наистина президента да бъде най-малко уведомен. Ако това не се случи и ако има някаква тайна конспирация, първият твит на президента Доналд Тръмп нямаше да бъде с американското знаме и той да защитава това свое решение и удара на американските специални сили, а щеше да има пълномащабно разследване на това, кое го е разпоредил, на поставяне на държавата в така критична ситуация, на това си директен казус бели на повод за война. Нямаше да има такива реакции. Там щеше да има публично обвинение срещу тези своеволни действия, на които да го е направил, и щеше да имаме съвършено друга. Преди да стигнем до отговорът на Иран, ми се иска да ви попитаме нещо друго, понеже това виждаме в официалните обвинения на американските власти. Касем Сулеймани ли стои зад атаката срещу американското посолство в Ирак? Има ли такива доказателства? Може ли това да бъде доказано, тази съпричастност? Тъй като част от гнева на хората, които бяха пред посолството, аз гледах репортажи, ще беше оправдан, тъй като предните няколко дни американците бяха бомбардирали цели в самия Ирак. Конкретно това никога няма да се разбере, защото това е тайна операция. Еко, евентуално. Има такава заповед, но безспорно шиитската част на Ирак, тези сили, за които споменах, Ал-Шааби и голямото влияние на Иран върху обстановката в Ирак и в региона, се дължаха и бяха ръководени от този генерал. Такъв акт на такава публична елиминация на официално лице на генерал от армията на Иран означава, че Съединените щати са прибегнали към това решение, притиснати от обстоятелствата, и говорят за изключително голямото напрежение и натиска, който те чувстват в Ирак спрямо собственото си присъствие. Това е един крайен ход, което означава, че всички останали маневри, възможности са изчерпани. И от тая гледна точка възможността да бъде атакувано американското посолство, да бъдат взети заложници американски дипломати, да се повтори сценария от Техеран 1979 година, наистина беше на лице, и да се прибегне на такъв рисков ход означава, че наистина те се усещали много сериозна заплаха за интересите си, присъствието, за дори дипломатически състав. Там бяха прехвърлени над 700 човека, един батальон. Да, да. И въпреки всичко, означава, че ситуацията излиза извън контрол. Добре, но убийството на Сулеймани всъщност не продължава ли кризата на американското присъствие в Ирак, имайки предвид, че иракският парламент се събра на извънредна сесия и прие една нечувана резолюция, с която призвава правителството да буквално да изгони американските войски от своя територия. Не казвам, че това ще стане. Наясно съм силата на пропагандните документи и необходимостта от спокойствие на обществото, но подобен документ все пак е знак, че американците може би стигнали лимита на своето присъствие в Ирак. Така се развиваха нещата още от самото ми навлизане. Имаше много, не много, но сериозни и тежки анализи, които предвиждаха един такъв развой на събитията. Защото какво се случи там? След като бяха свалени сунитите, които управляваха чрез... Въпреки, че са мълцинство. Въпреки, че са мълцинство. Чрез властта на Садам Хюсейн, и беше инсталирана демокрацията в Ирак. Чисто демократичните механизми, естествено, че дават превес на бълшинството, а те са шиити. Да. Кои бяха лидерите на шиитите? Двама души. В Ирак. Това е един духовен водач, който между другото... Ал-Садър. Да. Който... и другия лидер, който беше Ал-Малики, който стане в последствие министър-председател, но този човек прекара над 14 години в Иран, когато беше в изгнание от властта на Садам Хюсейн под пълното въздействие на Иран и под неговото естествено влияние. И
Тогава се наложи да бъде променена конституцията, да бъдат правени такива, такива много сложни флитфлации с това министър-председател бъде избиран с бълшинство, а президента, нали, да бъде задължително от сунит, такива неща, които в последствие не сработиха. И кризата, до която се достигна в момента, е резултат от поредица от грешки и от непознаване на и на народопсихологията, и на региона там. И естествено, че там естествено влияят и други фактори. И войната в Сирия, това, което се случи в последствие с самата иракска държава, с кюрдската автономия, с много наистина социални проблеми, които така и не бяха решени, с корупцията. Да. Недоволството е от много години, не само срещу Съединените щати, но и срещу тяхните тези хора, които управляват, с тяхната легитимност. Тоест, ако ви разбирам какво се получава, американците окупираха Ирак, но по този начин буквално го подариха на, в политическото влияние на Иран. И наистина, ако се стигна до един такъв негативен развой, а именно да бъдат принудени американските части да напуснат Ирак, не трябва да имаме никакви съмнения, там ще влезе Иран. Няма да... Никакви. Геополитиката не търпи вакуум. Нито един, който в момента да наложи такава сила и да има възможности на терена да удържа. И затова този ход, и вие ме попитахте толкова ли голяма била заплахата, голяма била заплахата. Ясно, да. А тук вече стигаме до отговорът на Иран. Мнозина се чудиха какъв ще бъде той. Крайна сметка иранците избраха да ударят една база. Сега в началото те говориха за 80 жертви, после се оказа, че жертви няма. Даже имаше предположение преди това, че този удар едва ли не ще доведе до Трета световна война. Знаете каква е апокалиптичната природа на медиите. Какъв беше този удар? Смисъл, тъй като сега виждайки, че то разруши малко инфраструктура, но като че ли се насочено е търсен да няма човешки жертви. Този удар беше при... Техеран беше принуден да го направи, не само заради убийството на генерал Сянг, а това, което се случи след това. И наистина, алегорично, ако може да се изразя, сянката на генерал Касем Сулеймани ще продължава да тежи върху целия регион и след смъртта му. 5,5 милиона души на погребението. Да. Това е 5 пъти повече, отколкото годишното поклонение пред храма в Саудитска Арабия в Мека. 5 пъти повече. Да. Картините от церемонията бяха. И това нямаше как и принуждава естествено ръководството на иранската държава да направи един показателен удар. Това обаче естествено, че беше така под контрол, ако мога да се така да се изразя, защото за този удар иранците предупредиха преди това ръководството на Ирак. А то ясно, че стигна до моментално. Да. Моментално бяха, естествено, уведомени американските сили. Президентът на Съединените щати заявява, че ударите са били прихванати от средствата за ранно предупреждение, да. Но тези средства са един обикновен телефонен разговор. И в този аспект по тези канали. И това даде възможност наистина да бъде избегнати жертви. Затова иранският удар беше показан, беше шумно коментиран, но реално не даде повод за масирани последствия контраудари също. Виждате ли аналогия, каквато беше направена в някои анализи западна преса, между американски удар върху Сирия в началото на миналата година и ирански удар върху американците сега? Абсолютно. Това просто беше имитация на нещо. Там сбряха ракетите, коя е паднала, коя не, но в край на краищата жертвите бяха минимални. И не бяха засегнати. Не бяха засегнати руските войски там, които можеха естествено да отговорят. Но все пак в този удар има ли някакъв политически контекст, господин Гърдев? Питам ви, защото допреди 10 години беше немислимо някой да отговори на Съединените щати за каквото и да е. Поне никой не може да си представи подобна ситуация. А сега вече виждаме, че Иран събраха куража, поне да направят театрална, но да направят такава акция. Това не говори ли за намаляване на влиянието на САЩ в този регион? Това изменя картината. Безспорно, напълно сте прав, такова нещо, удари върху американски бази, се случвали само войната в Корея и в Виетнам. Да. Дори Съветски съюз не си го позволяваше. Никога, там те си знаеха граници, точно така.
това безспорно в медиен аспект и в идеологически аспект ще бъде шумно и експлоатирано до крайна степен. Независимо, че овладяха моментно състоянието в Ирак, няма да се очуда, ако този парламент, който гласува тази резолюция, която има незадължителен характер, да, скоро ще бъде разпуснат. Мислите, че ще го разпуснат? Мисля, да. Там е политическата криза е сериозна. Даже гледах и министър-председател, когато му отнемаха думата в иранския парламент. Та мисълта ми беше, че напрежението ще остане и там трябва да се търси един удовлетворяващ подход, но насочен към изтегляне на американските войски с една стабилизиране на обстановката, така че да няма в последствие такива сериозни вълни върху неговите съюзници, а именно Саудитска Арабия, Обединените Емирати, също така Израел. В речта, в която всички казаха Тръмп свали напрежението, деескалира напрежението, имаше два момента. Един е, ще искам да го обсъдим в началото на другата част, но мене ми се иска сега в края на тази да обсъдим първия момент, който ми направи впечатление. Тръмп, казвайки, че няма поводи да воюва, призова страни като Великобритания, Германия, Русия и още една-две вече забравих тяхното име, да престанат да се правят, да работят спрямо старото споразумение на Обама и да търсят нов подход към Иран. Какво е това според вас? Тръмп ще търси нов начин за укротяване на Иран, използвайки хората, които се възползваха от споразумението на Обама, или просто е призив да не сътрудничат с Техеран? Това е едно желание, което от две години. Тогава, когато неговата администрация едностранно излезе от така наречената иранска сделка. Това представляваше и това изявление дойде след неговата закана, че докато е президент, той няма да позволи Иран да се добие с ядрено оръжие. Но прощавайте, самата иранска сделка имаше това за цел. Да. И тя наистина работеше. Така че, когато разрешиш нещо, трябва да кажеш какво точно може да предложи. За момента той предлага 52 цели. Да, културни, включително и културни. Да, и да. Всъщност това отдавна е на негово желание да се присъединят към тази негова позиция основните му съюзници от Европейски съюз, също така Русия и Китай. Защо? Защото се видя, че въпреки че иранската ядрена програма е стопирана, влиянието на Иран чрез прокси тяхните сили, чрез идеологията, чрез наистина политиката в региона се увеличава. Да. Освен това, американската администрация и президента Тръмп иска още три неща. Новото споразумение, което трябва да бъде предложено на Иран, трябва да включва вече и ракетната му програма. Съвършено нова фаза на преговорите. Трето, изтегляне на иранските войски от Сирия. Да. Четвърто, прекратяване на помощта за Хизбола, исламски джихад и хусите в Йемен. Нови такива неща, които в края на краищата се предлагани като един нов пакет. Искам само да обърна внимание на това, което говорихме допреди малко за удара на Техеран и защо той е такъв ограничен и по-точно се търси не неговата военна ефективност, а колкото медийното му значение. Втори един показателен ход, това е назначаването на заместника на Касем Сулеймани. Това е един генерал, който казва се Ишмаил Кани. И той обаче, всичките оценки за него са, че това е по-скоро един администратор. Да. Той се занимава с операциите на ксири, на корпуса в едни такива държави, като Афганистан, Пакистан, в Централна Азия. Имаше едни сделки, които бяха свързани с поддръжката на бунтовниците в Гана, но в никакъв случай не се занимава с основното бойно поле на и противопоставяне на Иран, а именно това е Ливан, това е Ирак, това е Сирия, това са хусите, за които говорихме. Даже се твърди, че не добре знае арабски, а да не говорим, че той не ги познава тези лидери лично и няма това влияние, което имаше. Да се избере такъв човек означава също една податка, че всъщност активността на Елкутс може да бъде, или иранското ръководство е готово да е най-малкото занижи. Да. Така че там удара нанесен
срещу Касем Сюлеймани. В тази структура, която има иранската държава, а именно една централна ос, вертикална ос на управление, постигна своя ефект. Тази държава не е реконструирана и не е преминала в така наречените мрежово-центрични структури, където ликвидацията на определена личност няма никакво значение. Да. Благодаря ви много. Ще продължим във втората част.